Преван е лидерът на СДС, господин Божидар Лукарски, който е и министър на економиката. Добър ден и добре дошъл. Благодаря, че приехте поканата. Добър вечер, да, прав сте. Господин Лукарски, равносметката от местните избори за реформаторския блок като цяло и за СДС. Равносметката ще я направим след втория тур. За сега изборите са такива като механизъм, че не можем да даваме някаква на така окончателна оценка. Нека да видим наистина преброяването и от първи и от втория тур. Но можем да говорим въз основа на това, което видяхме от екзит пула. И ако трябва да обобщя тези предварителни данни, резултатът на реформаторския блок е добър. По-добър, малко по-добър дори отколкото беше на парламентарните избори, което показва, че ние поддържаме позициите си. Има кметове, които побеждават на първи тур. Дайте по-конкретно. Ще се похваля с почти сигурен победител на първи тур, кмет на Кюстендил, стар. Кой го издигна? Петър Пълнов? Петър Пълнов е стар член на СДС и мой приятел и е подкрепен от много широка коалиция, включително и от колегите от ГЕРБ и от реформаторския блок, разбира се. Злати Живков, който също е стар СДСар, отива на балотаж. Надявам се успешно да се представи на втория тур. И защото, ако трябва да обобща, имаме с какво да се похвалим, но имаме и кандидати, нека да бъда реалистичен, за да не бъде всичко само цветя и шампан. Къде губите и то, както бяхте обещали, успех? В някои големи градове кандидатите се представят. Кажете кои? Ми ще направим този анализ, като прегледаме. Аз веднага ще ви кажа. Има София, Варна, дайте на дата Хасково. Хасково, но нека да кажем, че в Хасково при всички положения ще има втори тур и да отбележа, че трябва да видим как се представила нашата листа, защото освен, че подкрепяме кмета, имаме и собствена листа за общински съветници. Надявам се в щаба да направим съответните заключения, да така между първи и втория тур да постигнем максимална мобилизация и да си дадем, разбира се, и отговор на това къде и какви грешки допуснахме. Може би в генерален план, не говоря само за конкретни кандидатури, за конкретна така кампания, която е водена по места, че може би са допуснати грешки. И ние като участници в управлението може би... Айде да ви прекъсна, да ви помоля в един по-конкретен език да говорите, да излезем от клишетата на политиците. Лични кандидатури на Радан Кънев бяха А. София, Вили Лилков, Б. Варна, В. Хасково. Не бих го нарекал така. Това е решение на целия щаб. Сериозно? Това е решение на целия щаб. Ние като блок седим за всяка една от кандидатурите и ще преценим къде и как сме допуснали грешки. Тоест, и вие ли тръгвате по пътя на БСП? Започвате да говорите в първо лице множествено число ние и няма да направите персонален анализ на приноса или вредата на всеки от лидерите от реформаторския блок в тези местни избори? Аз съм човек, който не си говори с колегите през медиите. Каквото имаме да си го кажем, и ако има нещо да си го кажем, ще си го кажем вътре в щаба между първи и втория тур. Беше ли ви съобщил Радан Кънев или вие научите от медиите, че той ще се кандидатира за президент на следващите президентски избори? И още един въпрос. Беше ли ви съобщил той, че риториката ще бъде анти-ГЕРБ на тези местни избори? Това общо решение на реформаторския блок ли е повторно? Не мисля, че е имала риторика анти-ГЕРБ. Цитирам буквално. Той каза ГЕРБ и ДПС ни нападат в гръб. Не мисля, че има такова нещо. Това са заключения, извадени в контекста. По отношение на кандидатурата на Радан, ние не сме обсъждали, не сме говорили с него. Това е една хипотеза, която е изказана пред медия. Със сигурност нещото, което не би следвало да обсъждаме сега в разгара на местния вот, е какво се случва и какви кандидати да имаме за изборите за президент, които все още са далече. Добре, обаче имате ли единствено решенията в реформаторския блок и единствено изявите? Радан Кънев от своя име ли говори публично или говори и от вашето име на Божидар Лукарски? Това ме интересува. Не, Радан, първо, нямаме решение в реформаторския блок и към настоящия момент. Имаме лидери на пет партии, като всеки говори от своя име, разбира се. До кога ще бъдете така, орел, рак и щука? До когато нашите местни структури го преценят. Виждаме и на тези избори, че
първо, голямата победа за Реформаторския блок беше това, че успяхме да постигнем единна регистрация. На 95% от населените места и от общините се явихме. Господин Лукарски, това си е победа вътре във вас си. Вас кой го интересува това нещо? Вие трябва да се уеднаквите. Това е част от уеднаквяването и от единството. Добре. И не на последно, на първо място. Трябва ли да има преформулиране на коалицията ГЕРБ Реформаторски блок, след като се видят резултатите от тези местни избори? Очевидно ГЕРБ е победителят, а вие се въртите около резултата си от парламентарните избори, което за мен е регрес, защото вие една година сте във властта и трябваше да имате увеличаване на подкрепата. Ние първо ще ви поправя, че чисто математически имаме увеличение на подкрепата. Но увеличение. И второ, ние все пак сме по-малкият партньор. И второ, резултатите, нашата идея беше, резултатите на ГЕРБ и на Реформаторския блок да осигурят превес и в общинските съвети. Това е на лице и показва и резултатите на опозиционните партии, които бележат, действително те бележат регрес, показват, че няма алтернатива на тази коалиционна формула ГЕРБ-Реформаторски блок.